един. Кока, пречи ли ти? Да, пречи ми. Какво става, хора, аз съм Янкоте и днес съм с Ланграм БГ. То път аз ще го кажа. А? Аз го казах. Няма значение. Няма значение, да. Както и да му е името там. Ай, къде ще влизаме? Чай сега ще ти кажа. Дай 1-3. 1-3. Мене ма... Пусна ма. Аре. И мене. Тук съм бе. Къде? Добре. То още малко. Айде да правим паркур. Паркур. Това си баем. Знам, че съм много бавен, брат. Абе, ти си много бъгав, тук бъгваш ми някак. Сега ще настигна чай. Айде, един, който стигне първи, другия ще му даде всички ти му купа и прави. Много искаш. Давай нататък. Аз няма да успя да ида там. Телепортирах се, тейчи. Видя ли как се телепортирах, брат? Дадат ми втори шанс. Много добър. Аз съм като Хеман Бул. Мразя паркура. Не мога да скачам. То се бъде як. И съм до тебе от другата си страна. Ето той. Аз се видях. Да. Добре. Направо, че идвам. Какво? Не, брат, не те искам. Ако ме щеш. Добре, имам така бронички добри. Не са толкова зле. Имам лък. Така. Аз имам такива. Това беше много топ. Така, стрелички. Сини токи. Много съм бавен. Ти ли си при мене? Тук има някакъв, дали ще мога да го заборя? Това съм аз, Явка. Добре, чай, там има някакъв, искам да го заборя. Друг път не заставя пред мене. Оцелих го, брат! Аз ще го убия. Убили го! Дай! Чакай. Свършиха стрелите. Явка, строй към него. Пана ли? Давай. Бъгвам! Закопата. Бъгнах, брат, аз... Какво? Бъгвам! Връщам, телепортирам, гледай какво става. Къде е той? Закопата, ще го откопая, имам кирка. Ама къде се? Виж, брат, къде ме върна? Аз чай да си отворя този чест. Тук имам лък, една стрела имам. Нищо няма тук. Фак! Стрелва на някой! Стрелкът ма! Кой? Де да знам? То смисля да го оставим, Добре. То сигурно има стрелка. Кой има стрелка? Ти не ме целише! Не, то някакъв напълва. Не. Чак от мидъла ли? Някакъв ротко, ще убим някакъв. Чакай! Кой не чакам? И аз имам кирка. Излез, нямаш кирка. Имам! Виж, рязко като падиш. Чакай двамата да слезем. Не са коста. Не се не виждам. Чакай, аз виждам вече. Тук го откопавам. Ето. Кой? Ари някой. Чай да убим някой. Фак! Какво става тук? Фак, аз съм флава съм. Мамка му. Ти не ме уби. Кой ме уби? Не, някакъв. Не, някакъв, а ти жив ли си? Я чай да гледам. Да, жив си. Абе какъв? Чайчи. Така ще паузирам купа. Нямаме време. Как те нямам време? Аз вече го паузирах. Пуснах го. Нямаме минути. Или само да снимаш. Не разбрах нищо, ма... Както и да е. Това е важното, че... Пуснал съм клипа в момента, записвам и тейчи. Чакай, къде са... Много ще се умира. Много са умирали? Усещам, че много са умирали. Значи... Явка, знаеш ли аз какво се усещам?
Какво сещаш? Ще нападнат на татуиране. Ние толкова големи нубови ли сме? Има и други хора, които умират. Добре. На тебе там. Така. Не е вярно. Да, обнеми си. На тебе съм. Не те видях, бе, брат. Добре, имам. Този път имам хубави работи. Вече нямам хубави работи. Панталони приятелче. Сега ще разберем. Брат, има един чест, който не мога да отворя, бе. Изкопай блока над него. Над него? Да! Аз копах под него. Аз копах под него, брат. Май нямам железни гащи. Аз ще дам. Железни. Няма, аз ще дам. Добре. Добре, така имам. Чорапки имам. Тако имам. Ще взема една брава. Бравата има 5. Какво? Кой имаш чорапки? Да, чорапки имам. Чорапки. Чорапки. Така. Само гащи нямам. Брат, тук има сняка. Виждам го. За тебе. Ето го това пред мен. И това някакъв за тебе. Зад мене. Значи гащи. Дай. Значи гащи. Брат, ей го! Падай! Най-добрият идва на моя остров ме убива. Много ми е трудно, брат, много ми е трудно да си сменя меча. Не знам защо те. Пуснах клипа, те че продължаваме. Да видите колко сме добри на Майнкрафт. Просто най-добрите на света. Да. Факт, как ми бъгна и вземи, брат, кръв. Диамантен меч. Няма хубава броня, така. Аз мога да ти дам диаманти. Добре. Така. Аз имам диамантени бутуши, имам диамантени бутуши. Имам 2 златни ябълки. Има някой към тебе. Чай не успя да си скарам меча, брат! Това е Майнкрафт геймер. Мисля аз още да продължавам. Продължавай, сега ще гледам като спра клипа. Пуснах! Така. Този път обещавам да загубя. Обещавам да загубя. Ти обещаваш ли да загубиш? Най-тъпия сервер. Това е. Да обещай да ми обещая след същото. Аз тук на късмет падам на мекичко. На мекичко, само като го казах. Аз пък на късмет съм на сърце. Чай, как си половин сърце, брат? Аз на късмет имам хубав диамантен меч. И 14 стрели. И лък, 2 златни ябълки, Искам да знам къде си. Бищера. Къде може да съм? Аз съм тук един с диамантен меч, скачвам си. Влизам си в къщата. Ама къде? Сега ще видиш на терасата дали съм. Терасата. Чай, че обърках пътя. Ето, тераса съм. Сега ще скоча. Чай да видя само какво ми липсва. Панталон ми липсва, добре. Тук има панталон. Така. Добре, аз съм добре. Принцип. Ето, скачам. Виждаш ли ма? Виждаш ли? Не. Значи сми много далеч. Така, значи аз да си скарам. Не искаш ли някой да строи към видео? Не. Виждам някой, обаче не видим, брат. Аз съм това.
Това ти ли да си? Яма, виж, отстрани! Кой скача? От другата страна, другата! Фак! Някой! Това ще е за клипа, нали? Да, това ще е за клипа. Иначе много добре го каза. Ами това ще е за... Ами хора, клипа ви хареса. Може да му дадете един малко долу, може да се абонирате и тази от мен. Еми хора, разбрах, че съм спрял клипа преди да кажа чао. Така че заради това сега трябва да го добавя. Заради това съм с дрехи. Така нататък. Защото миналия клип го снимахме преди 2-3 дена. Така че трябва да кажа само едно нещо. Това е чао.